Дами и господа, моля аплодисменти за европейските кинодейци Иван и Андрей от Кан! Знам! Мерси боку! Мерси боку, мерси, мусио. Бонсуар, бонсуар. Бон кой? Бонсуар. Благодаря. Мерси, мусио. Друго да кажа? Бонсуар. Започни, защото друго не знаеш. Силвопле. Сивопле. Унанус. Бонсуар, уважаеми зрители. Преди да сте ни попитали защо не се връщаме от Кан с Оскари, това е защото в Кан не се раздават Оскари. Сега, в Кан раздават златни палми, но по принцип единствения начин ние да се докопаме до такова отличие, ако ни объркат с някой друг. Абе, ние го направихме. Така, как го направихме? Разкажи. Аз се представих за Хю Грант, колегата го представих за Джастин Тимбърлейк. Всичко вървеше добре, обаче ни разобличиха по джапанките. Аз ти казах... Защото аз му казах някакво се... Аз ти казах да си вземем на официалните джапанки за какао бича на Слънчев бряг, а ти викаш, че ежедневните за градската в Приморско. Няма те пуснат така. Няма те пуснат така. С палец, който е за какао бич. Да. Палец, който диша. Така. Те са ми много скъпи. И не можеш всеки ден да ги разтъпваш по клозет. Не става. Сега, номерът ни може и да не мине и да ни повярваха, че сме. Кой беше ти? Хю Грант, аз Джастин Тимбърлейк. Но в Кан все пак ни случиха някои интересни неща, защото ние обичаме да се потапяме в културата, където отидем и се потопихме. Къде? Къде се потопи ти? Аз се потопих в казиното в Монте Карло. Да. Да, влязахме с сестра ми с 200 евро. Така. И решихме, тя каза, отроявам и излизаме от казиното. Аз съм най-големия кръг на света, уважаеми дами и господа. Обаче видиме с 200 евро, почваме да отрояваме. Отрояваме. Така не показва с пръста. То беше делим. Просто не отроявахме. И в един момент много малко пари останаха, 60-70 евро. Яска. Как малко бе? Малко от 200. Влезъл е с 200, останал е с 60. От 200-те и вече чипчетата... Ти виж как той попива културата на 64-я кинофестивал в Кан. Чипчетата намаляват чипчетата и става по-бързичко само, да, го разкажи. И 17 ме извика. Числото 17. Числото 17 ме извика. Всичко на 17 и се пада 17. И удари 1600 евро. Цял живот съм бил убеден, че той е карък, аз съм късметлията. Защо да ни почерпихте тогава? Ти от него, ако чакаш да те почерпи, няма как да стане. Но в общи линии, това е културата, която събрахме от кинофестивал в Кан. Но докато бяхме в Кан, уважаеми зрители, вие гледахте първата част на нашите годишни награди на запис, а тази вечер предстои да видите втората част абсолютно на живо. Абсолютно. Така. Как е на живо? Как е на живо? И лайф е на английски, а на френски е абсолютно. Айде си. Докато ние страсахме и света на седмото изкуство, уважаеми зрители, в България обаче също станаха някои много интересни неща. Най-интересното от тях беше, вижте, тръгва първата цяла мини-магистрала. Сега, не се смейте, мога да е мини, но е цяла. Вие знаете за това, защото целият уикенд, предполагам, са ви залели главите с тия 20 км келови, с които сега се гордеем пред света следващите 50 години. 19. Да. За откриването на тази първа мини-магистрала на цяла, премиера Бойко Борисов и шефа на регионалната политика на Европейската комисия Дирк Анер долетяха с хеликоптер от Видин. И по-добре, че долетяха, защото от Видин път няма. Пресли си пътната мрежа на България, след като те с хеликоптер пред очите. Няма проблеми. По време на полета, защото те дали фърчат, да. Генерал Борисов мъдро е попитал хер Анер. Вижте, какво е направила Германия, за да тръгне нагоре? А немецът уверено му отговорил. Магистрали. Сега ние не знаем дали е допълнил, че им ги е направил Хитлер, което е исторически факт, но пък знаем как е продължил полета на Борисов и Анер към магистралата. Говори се, че прелитайки над София, Дирк Анер погледнал надолу и изумено възкликнал. Коя е тази красавица? А докато спортната зала изчезвала зад хоризонта, млада ромка, висяща от хвърчило, му поискала 50 стинки за измито стъкло на хеликоптера.
Дами и господа, още за откриването на първата цяла, макар и само 20 км магистрала, ще видите в следващия материал. Нашият щатен, розов и наскоро сгоден репортер Супер Бянка също присъства на паметното събитие и сега ще ви пуснем нейния репортаж. Колеги, моля да пуснем видеото. Така. Здравейте, аз съм Супер Бянка. Намирам се върху гордостта на премиера новата автомагистрала Люлин и ще връча специален подарък на заслужилите. Браво, щом сте построили много хубава магистрала. Кукличка. В 21 век за първи път ние даваме разрешение за ползване на магистрала. На попадията Баница разбрах, че имам. Сме направили противошумните парапети. Предполагам, че е добре сега. Желая ви да сте живи и здрави. Обръщам се към всички, които ще карат по тази скорост на магистрала, да не ви чупат мантинелите, защото не остана в София здрава мантинела. Къде е колега? Тази примерия да изнесе ода капна по. Само да ви подаря една панелка. За вас съм я правила, наистина, господин премиер. Няма ли да я вземете? Дай я на Дянков, той обича такива. Дянков, чакайте да ви дам. Това е панелката на Супер Бянка, да може да летите по-високо и да правите повече хубави неща. Супер е всичко. Да, ама що не си облякате панелката? Дянков е по-красив от това. Колко време гражданите на Перник ще стигат до София сега? По магистралата за 10 минути съвсем спокойно. Карват на пета с голфа и са в София. Гражданите на Перник, разбира се, имат какво да се похвалят. Те са града на голфовете, те се движат доста бързичко, така че с голф може за по-малко от 10 минути да го вземете. Браво, много ви благодаря, че ни направихте магистралата! Турците танцуват българско право хора. Какво давай, бе? Това не е така, бе, ама. О, хайде да си ходиме вече. Не мога да от магистрали, душа не ми остана. Добре, че свършва сезона. За вас предаде Супер Бянка. Здравейте! Поздрава! За кое? За това, че ще се жениш. Случват Пожелавам нещата. да имаш един хубав, сполучлив брак. И добър мъж. С много деца, добър. Той ще е добър. Да Щом ти слуша. си го избрала, той няма начин да не е добър. Благодаря ви, аз. Чао, чао, Успешна работа Цяло на вас. на съпруга. Добро момче! Ако си мислите, че по някакъв начин сме манипулирали този запис, грешите, защото ето го изказването на премиера черно на бяло във вчерашния 24 часа. Става Вижте. въпрос за тунела и Дянков ли? Да, ето виж. Само Дянков е по-красив от И тунела. отзад лекичко загатват розовата пелерина на Супер Бянка, аз я виждам. Значи вчера наистина 24 часа на първа страница са Бойко Борисов, Симон Дянков И Супер Бянка. Така, да. Първото нещо, което искаме да попитам във връзка с това, че само Дянков е по-красив от тунела, това означава ли, че спортната зала вече е трета по красота? В никакъв случай не трябва да е така. Язък ако така стане, не знам. Но на мен си иска да проверим думите на господин Борисов в крайна сметка, Да. като направим едно сравнение. Емпирично да докажем. Така. Да покажем, колеги. Дянков пак и работим тунела. в телевизия. Да, в телевизия. Ето, емпирично ето го, да Дянков. Ето, благодаря ви, колеги. Виждаме тунела, виждаме и Дянков. Това Херфлик ли е или Дянков? И на мен така ми се прича. Така. Така като ги гледам, на мене са ми на кантар кой е по-красив. Виж вече за това кой върши повече работа, то това е ясно. Тунелът. Не се смейте, вие само защото обиждате господин Дянков и смеете. Аз не съм съгласен. Според мен в България хората, които искат да минат през тунела, са много по-малко от тези, които искат да минат през Симеон Дянков. В смисъл да го сгазват, а не в сексуален план. Хубавия смисъл. Хубавия на думата. смисъл на думата, да. Така, може би просто не сме избрали подходяща снимка на Дянков за сравнението. Така е. Затова малко са на кантар на нещата, мога да ги преценим. Колеги, друга снимка имате ли? Това вече е друга работа. Ближи си сладоледа. Така наистина е по-хубав от тунела. Тия българските политици са страшни мъжморочи. Веднъж само да мръдна да обера наградите в Кан
и да въобще да излезе извън страната, където не ми е място, защото моето място е само тук. И хоп, случват се една камера интересни събития. Новата магистрала я казахме вече, направихме я и тя стана красавица. Освен това, други събития от последните дни. Известната бизнес дама Светлина Бориславова си купи банка, да е честито, разбира се. Горката жена. Що горката жена купила си банка? Тя с тази банка ще се наложи да си купи нови чанта и нови обувки, че да са и в тон. Не се усетих за това, наистина, не бях подготвен. Не знам как ще се оправи. Разбрахме също така, че вчера от Европейската полиция казали, покажете колеги какво са казали, че произвеждаме най-хубавите фалшиви 500 евро Евала Аферин Машала. Това обаче дали е комплимент? Както и да е. Може да е комплимент, може да не е. Сега не мога го разбера. Така или иначе всички тия събития бледнеят пред чудесния нов скандал с участието на Румен Петков. Ние докато сме в Кан и работим за киното. Да, за тези хора какво правят тук? Правят скандали. Ето, покажи този скандал, например. Румен Петков казал, че американският посланник внимавайте, лъжец, наркоман и следователно буклук. Сега, между другото, много дипломатично си изказал. Това е част ли от дипломатическия тон? Аз не знам. Не, просто го товарят, балират го и го водят към Бобов дол. Така, не знам там да има сметище, но... Лъжец, наркоман и следователно буклук. Ако господин Петков познава по-добре американската култура, ще знае, че в Съединените щати, ако си лъжец и наркоман, не значи си буклук, а по-скоро стара рок звезда. Например. Да. Той Уорлик наистина така иначе е звезда, защото не е участвал единствено в Минута е много. Напоследък. Господин Уорлик до сега не е коментирал изявлението на Петков, тъй като в момента е в Щатите. От посолството казаха, че посланникът е на обиколка за набиране на дилъри, на инвеститори. на инвеститори за България. Това са недоказани инсинуации. Като стана дума за инвеститори, докато ние с Иван бяхме в Кан 16 път, нашия добър познайник, кметът на също много голям европейски курорт село Арнаудово, е успял да привлече нови капиталовложения в своето село. Нека да чуем подробности в следващия материал, а след това очаквайте втората част от годишните награди на шоуто на Иван и Андрей. Здравейте, уважаеми зрители! Предаваме от китото българско село Арнаудово. То се намира на Черноморието и е една от най-прекрасните туристически дестинации благодарение на усилията на кмета на селото господин Пътко Арнаудов, който е превърнал този черноморски кът в оазис. Какво ще ни разкажете за забележителностите и на какво разчитате да доведе туристи този сезон? Вижте, тук има един основен проблем. Това е бриза. Виждате как духа, цигарата съответно гори по-бързо и пушиш по-малко, отколкото трябва да пушиш. Тоест бриза е враг на цигарите. Сега исках да ви покажа делфинариума. Той е открит, защото делфините така или иначе не идват през деня, те идват нощно време по суша. А дали ще можем да видим някой делфин? Чакайте да видя. Хоп, ето там. Видяхте как скочи делфина? Видяхте, нали? Между другото се носят легенди за красотата на морската градина на село Арнаудово. Нека да ви покажа морската градина. Само преди това ще ви помоля 130 лева да дадете за вас и за оператора, 280 лева за делфинариума, който посетихме току-що. Между другото, ако искате да отстреляте делфин, може да си платите още 250 лева. Значи това е прословутата морска градина на Арнаудово? Значи това е бетоническата градина на нашото... Ботаническата? Значи има ботаническа градина, но бъдещето е в бетоническите градини. Градина от бетон, това е много смел проект. Значи, в моята община правим изключително само смели проекти. Ние сме смели хора, с смели възгледи за бъдещето, с смели подходи спрямо бетона, желязото и стъклото и с смели визии за огромни, нечовешки по мащаб хотели, плувни станции и метра. Чухме, че има прекрасна лагуна. Лагуната е точно отсреща. Ние изтласкахме водата на север и на юг към Турция и към Румъния съответно и успяхме да направим прословутата лагуна, която стига до Грузия, която всъщност е пясъчна лагуна. Защо толкова държите на бетона? Защото бъдещето е бетон. Виждате, по цял свят всичко се бетонира с
условието, че... А не смятате ли, че някои хора обичат все пак да има и природа? Стекло. Бетона ще издържи. Бетона ще живее преди всичко на Черноморието, но и в други курорти, като испанските курорти. Това беше всичко от нас. Старам се, че се видяхме. Курорти, които използват бетон. Благодаря. Но бетона се е ползвал още от времето на фашизма. Благодаря. Има бункери, които се правят. И аз сега ставаме тържествени, защото откриваме втората част на годишните награди за телевизия на шоуто на Иван и Андрей. Спираме да говорим за злободневни теми, уважаеми зрители, и проблеми. И отново превключваме на церемониален тон, какъвто ние с колегата последните дни имаме в своят репертуар. Точно така. Дами и господа, обявявам втората церемония по връчване на годишните награди на шоуто на Иван и Андрей за открито. Да открием. През изминалия телевизионен сезон видяхме много смешни неща в шоуто на Слави. Както и видяхме много трагични неща в шоуто на Иван и Андрей. Въпреки тоталното бездарие на нашите сценаристи, ние успяхме да направим 5-6 клипчета, които се ядат. Дами и господа, във втората вечер на церемонията по връчването на годишните награди ви показваме претендентите в категория Трейлър. Номинации в категория трейлери. Интернационален ден. Събуждам се с казашки махмурлук. Оправям го с глътка шотландско уиски. Ентусиазмът ми за работа е японски. Разсъмвам се с колумбийска магистрала и качествено азиатско кино. Чорапите ми имат аромат на френско сирене, но въпреки това си ги обувам. Седмицата на Бойко Борисов, 60 секунди. Не отивам никъде, затова отивам навсякъде. Оказвам се и тука, и тука, и тука, и тука. Ден първи. Тега, много тега. После играем матч. Играя. О, чакай, че много играх. Друг ден. Да се видя Стоя, да се видя Соня. Строя спортна зала. Тя стана много красива. Всеки има бък. За да създадем най-съвършеното шоу, ние избрахме най-забавните водещи. Добавихме жизнерадостна музика. Поръсихме щипка от най-добрите комедийни актьори. Събрахме толкова много неща на едно място, че упс, стана малко тъпо. Дами и господа, много исках победител да е дебелото момче, което се събужда с казашки махмурлук. Обаче изведнъж рязко се сетих за болката в брадишката, която бих могъл да изпитам, ако не спечели генерал Бойко Борисов. И затова, разбира се, поискайте за победителя. Една седмица на Бойко Борисов, 60 секунди. Последните ми 7 дни 60 секунди. Не отивам никъде, затова отивам навсякъде. Оказвам се и тука, и тука, и тука, и тука. Ден първи. Тега, много тега. После играем матч. Играя. О, чакай, че много играх. Друг ден. Да се видя Стоя, да се видя Соня. Строя спортна зала. Тя стана много красива, бе. Ленти шампанско, ще копам за разнообразие. Както и да е. Ставам, дигам стоп, стигам морето. Капвам нещо и вдигам малко във фитнеса. Сам съм и нямам никакъв кеш. Затова ям филия с мас. Знам бе, то беше нещо страшно. Губя се, но се запознавам с този пич. Вика, имаш партия, трябва да се направиш малко по-така. Какво по-така, бе, очилавко? Нов ден, нова вечер. Първо, не. После, да. Берлускони искаше да ме запознае с неговите. Сори, обаче трябва да тръгвам. Не знаех, че свири и напиял. Бърз душ и пак съм нагоре. Долу ще се върна сутринта, магистрала почна след малко. Ама кой знае, нещо може да стане преди това. Глупости. 100 магистрали ще станат преди това. Не е голям. Това е най-големия. Да. Бойко Борисов отново е на първо място и след като вече го показахме, значи спокойно може да прекъснем за кратка пауза, след което продължаваме. Останете с нас, защото малко по-късно Деян Неделчев и Кебаната ще представи клипа към чисто новия си хит "На полянката".
Здравейте! А в студиото ни се раздават годишни награди за най-добри моменти в шоуто на Иван и Андрей. Много често хора ми казват, че любимият момент от нашото шоу е като започнат финалните надписи. Почти всички така ни казват. Повече от очевидно е, че не сме особено смешни, особено ти. Но в наша защита ще кажа, че не сме имали за цел да бъдем смешни. Напротив, искаме да бъдем драматични. Социални. Точно така. Много често ние заставаме зад благотворителни каузи, подаваме ръка на хора в нужда и помагаме с каквото можем. За това сега следва номинацията ни в категория драма. Тук битката е ожесточена, кандидатите са много и за наша радост всички... Само да те прекъсна за секунда. Да. Гордея се с теб, защото през всичките тези години ти стана голяма звезда, но остана човек дълбоко ето това. А сега обяви номинациите. Ето, това, което е тук, това е безценно. Обяви номинациите. За това, което ми казва, не мога да го направя. Номинациите в категория драма. Номинации в категория драма. Уиски. Христо Кабаджов е на 26 години и спешно се нуждае от 30 годишно уиски. За съжаление, той вече не може да си позволи 380 лева за единственото, което дава смисъл в живота му. Всеки си мисли, че на него не може да се случи. Но то връхлита рязко. Той иска да бъде нормален. Нормален като всички други. Помогнете. Все още не му достигат 400 лева, за да сбъдне мечтата си. Просто мечтая да видя отново онзи Христо, който познавам. Защото вече не е същия. Подарете надежда на Христо. Върнете усмивката на един млад човек. Салфетки. Христо Кабаджов е на 26 години и има спешна нужда от помощ. Иска отново да хвърли салфетки в чалга клубове, но се нуждае от 200 лева, за да сбъдне мечтата си. Христо не си е поръчвал поднос салфетки от 2 седмици и вече Тони Стораро не му се струва толкова гениален, както преди. За сега единственият начин да се избави от мъките си е като сложи край на живота си. 2011 година, ако не можеш да се поръчаш сервитьор с салфетки, не те смятам за човек. Той иска да е като всички свои връстници. Да зарива момичета в кръчми в студентски град с салфетки и да ги лъже, че е продуцент. Но като не може да си позволи салфетки от заведение, дори и средностатистическо момиче от Ямбол не се връзва на номерата му. Всичко в ежедневието му напомня за най-голямото му щастие. Салфетки за 200 лева, които се сипят по главата му. Помогнете на Христо. Изпратете му поне 200 лева за една вечер в дискотека в Нова Загора или изпратете сервитьор с поднос салфетки в шоуто на Иван и Андрей. Преди 2 години Христо слага леки джанти на ладата и в живота му се появява лъч надежда. Той дори намира самочувствие да върти гуми пред дискотека Саратога в Александрово, но от тогава Христо не може да си позволи дори и китаник на таблото и угасва постепенно. Недовършеният тунинг не може да впечатли дори и абитуриентка от техникума по облекло в Монтана. Приятелите му се подиграват. Никой не го разбира. И той се озлобява към света и близките си хора. Имам и една мечта. Като тръгвам от дискотеката в Стара Загора, 1 километър нататък последното нещо, което се вижда от мен, да е кристалните ми стопове. Вярваме, че има хора с добри сърца, които ще помогнат на Христо отново да живее нормално, като всички на неговата възраст. Изпращайте пари в брой в шоуто на Иван и Андрей. Приемат се и диоди за задни стопове, махови котланча, изпарители за газовото, скоростна кутия от арджента, както и колектор с рейка, дюзи и дросел, пак арджента. Вълнувам се. Нека да кажем кой е победителя. И победителят е много очудващо за мен. Не очаквах, но победител... Не се притеснявай. Наистина малко се притеснявам. Очудващо за мен, но победителят в категория драма е Христо Кабаджов, който събираше пари, за да късне салфетки. Нека да видим клипчето, с което той спечели сърцата на хората. Христо Кабаджов е на 26 години и има спешна нужда от помощ.
Иска отново да хвърля салфетки в чалга клубове, но се нуждае от 200 лева, за да сбъдне мечтата си. Христо не си е поръчвал под нос салфетки от 2 седмици и вече Тони Стораро не му се струва толкова гениален, както преди. За сега единственият начин да се избави от мъките си е като сложи край на живота си. 2011 година, ако не можеш да се поръчаш сервитьор с салфетки, не те смятат за човек. Специалистите дават на Христо най-много 2 месеца преди да угасне напълно. Неговите приятели се опитаха да заменят салфетките от 400 лева, които поръчва в кръчмите, с обикновени за 50 стотинки от магазина, но това само още повече влоши състоянието му. Той иска да е като всички свои връстници, да зарива момичета в кръчми в студентски град с салфетки и да ги лъже, че е продуцент. Но като не може да си позволи салфетки от заведение, дори и средностатистическо момиче от Ямбол не се връзва на номерата му. Хвърлянето на салфетки е единственото, заради което Христо намира смисъл да стане от леглото. Откакто не може да си го позволи, той се съсипа. Всичко в ежедневието му напомня за най-голямото му щастие – салфетки за 200 лева, които се сипат по главата му. Преживях по някакъв начин, когато Марчо Давчев от Локомотив София поръча на 3 манекенки салфетки. Аз не можех. Преживях по някакъв начин, когато и племенника на Ахмед Доган поръча на 2 чалга певици по цял поднос салфетки. Обаче шофьора на Азис, когато поръча, вече това не се сипа. Помогнете на Христо. Изпратете му поне 200 лева за една вечер в дискотека в Нова Загора или изпратете сервитьор с поднос салфетки в шоуто на Иван и Андрей. Може и мис Окръжен град с поднос салфетки във формата на евро, които се късат по-лесно. И сега, дами и господа, в залата на славата, във водна отоплителна централа, Овче купа, аплодисменти за Христо Кабаджов! Много мило. Не прекалявай. Имаш ли какво да кажеш на хората, които ти помогнаха? Първо време, да, помогнахме ли с тия клипове, които излъчихме? Да, определено българите не са скотове и наистина имаше ефект. Имаш ли нужда от нещо, което сега аудиторията да направи за теб? Всъщност имам. Какво? Наближава летния сезон, както знаем, много пари отива там. Имам нужда от кожени чехли. Имам нужда от надуваем дюшек. Кожени чехли от тези, които палеца излиза и дишали. Това са ми любимите чехли. Дъртия пръст. Как се казва това? Дъртия пръст. Дъртия пръст, да. Това в Стара Загора така се нарича палец. Нещо друго? За сега е това. Можеш да ни оставиш тогава. Събира ли се между кройката за палец и самия палец кир? Отстрани, по-скоро. Тук, отстрани. Се събира? Да. Но това е чара. Аплодисменти за Христо! Скъпи зрители, Христо Кабаджов замина за своята вила на Лозенец, която си купи с каквото остана от вашите дарения, а ние продължаваме с следващите номинации, които са в историята, в категорията, Доко. За зрителите ни от Сливенския регион поясняваме, че Доко е съкратено от Доко е съкратено от документалистика. Иска да кажа документалист или не знам как да го кажа, по-френски може би някакси. Но документалистика е съкратено и няма нищо общо с Конди и неговите герои там. Доко. Да видим кои са номинираните. Номинации в категория документално реалити. Интервю с Никола Филчев. Господин Филчев, искам да поговорим малко за здравето ви. Чувствате ли напоследък необяснима умора, придружена от раздразнителност? Нищо не чувствам. Тоест няма раздразнителност? Никакъв тоест не съм казал. Тоест вие казвате. И като си го казвате, не се отмятайте. Какво аз съм казал, аз знам и се записа там на това. Добре, кажете ми тогава за гласа, който чувате. Тоест, чувате ли глас? Тоест, да.
А замислили ли сте се за някаква терапия? Не. Защо? Защото не искам. Защо не дойдохте на рождения ми ден? Имахте ли уважителна причина? Да, нямах настроение. Аз първо не бях тук, бях на друг континент. След това бях на други места. Благодаря ви, господин Килчев. Интервю с Бойко Борисов. Добър вечер, господин Борисов. Добър ден при нас. Извиняйте, забравих, че при вас винаги грее слънце. Искаме да поговорим за няколко сериала по българските телевизии. Вие чухте ли какво каза Али Реза Текин на Хайрие в последния сезон на Листопад? Какво е казал пак? Скараха се много с Хайрие. Аз просто отдавна не ги следя, защото те се ретуват. Всеки ден по някаква глупост казват. Не мислите ли, че Текин, фамилията Текин, голямото семейство, сами са си виновни? Ферхунде ги мамеше толкова време, накрая искаше да си припише едни имоти и... За това, че някой е заблудил някого или е извършил престъпление, то се носи персонална отговорност. Тя не е колективна вината. Така е, господин премиер. Кажете ми, господин Борисов, вашите министри често ли се събират да гледат турски сериали заедно? Всеки ден. Изявление на Осама Бен Ладен. فأمريكا وإسرائيل وجهان لعملة واحدة. فإذا شفت خصمك مسك ابنه اليمين وعمل لها تحصينات شديدة جدا جدا. فما تضيع وقتك إلا تضرب الإذن اليمين. اقطع اليسار هو يموت المحصلة واحدة. فالأمريكان منتشرين في الأرض وليس عندهم وهم ظهير لليهود. وبعد أن ضربوا في الخبر جاءت الهيئة الإعلامية الفضائية CNN قال له ايش اسمك؟ قال اسمي فلان بن فلان غوش بن غوش. فسئل عنتر يعني ماذا تفعل انت حتى الناس تهاب؟ قال انا انظر اتفرج في وجوه القوم. Доста деликатна категория, колега. Доста деликатна. Двама от номинираните трябва да загубят. Това не е добре, това са лоши хора. Да дадем тогава на Бойко Борисов наградата. Не ми се Бой Осама. Вече ни напусна. Никола Филчев дори и да ни гледа, в което дълбоко се съмнявам, няма да разбере какво се случва, защото той от години живее на звездата Алфа Кентавър или където и да е. Той със звезди там, може би има нещо такова. Където иска там да живее. Гласовете ви чувам. Българска класическа литература. И какво? Тази трилогия е страхотна. Наградата в категория Доко печели генерал Бойко Борисов, разбира се. Миналата седмица беляза края на една турска епопея, която завладя сърцата на милиони българи. В тази връзка решихме да попитаме лично министър-председателя на Република България, господин Бойко Борисов. Той на 112 се обажда, нали? На спешни, да. Добър вечер, господин Борисов. Добър ден е при нас. Извиняйте, забравих, че при вас винаги грее слънце. Искаме да поговорим за няколко сериала по българските телевизии. Защо се интересуват от тях? Интересно ни е по-скоро вашето мнение. Ние сериалите сме ги гледали, а и зрителите ни. Вие чухте ли какво каза Али Реза Текин на Хайрие в последния сезон на Листопад? Не съм го и чувал какво е казал. Какво е казал пак? Скараха се много с Хайрие. Аз просто отдавна не ги следя, защото те се редуват. Всеки ден по някаква глупост казват. Значи не сте в течение на скандалите между тях? Кои скандали? Ами между Али Реза Текин и Хайрие. Значи той забрани да ходи при Лейла, а тя му каза, че е майка и никога няма да изостави детето си. Това е абсолютна глупост. Добре. Да ви питам тогава за Ферхунде и най-добрата й приятелка Гюшен. Какво мислите за съдържанието им? Те са толкова нагли, че дори при вече когато всички маски са свалени, пак излизат и говорят глупост. А не мислите ли, че Текин, фамилията Текин, голямото семейство, сами са си виновни? Ферхунде ги мамеше толкова време, накрая искаше да си припише едни имоти и... За това, че някой е заблудил някого или е извършил престъпление, то се носи персонална отговорност. Тя не е колективна вината. Така е, господин премиер. Кажете ми, господин Борисов, вашите министри често ли се събират да гледат турски сериали заедно? Всеки ден. Аз разбирам веднъж в седмицата,
Разбирам, 2 пъти в седмица. Ясно. Благодаря ви. Тук обаче имам един въпрос, който е свързан с вашия бивш ресор полицията. Не смятате ли, че Оуз Айхан несправедливо беше обвинен в убийството на Сейфи и по-конкретно, ако преди това се беше оженил за Неджела, вместо за Лейла, съдбата му нямаше ли да бъде друга? Не ви разбрах. Иван, аз ще обясня на премиера. Да. Иван искаше да каже, че според него сценаристите нарочно са махнали Оуз Айхан, а трябваше Таксин да си отиде. Аз не виждам защо той да напусне. Защото много тормозеше Фикрет. Затова аз мисля, че той си извлякал поука и няма да го повтори повече. Дами и господа, в категорията мюзикъл предстои да видим най-готините моменти от годината, в които някой е пял или танцувал в това студио. Преди това държа да упомена изрично, че Бойко Борисов не е пял, нито танцувал в нашото студио и затова не е сред номинираните. Иначе сигурно ще да бъде там. И със сигурност ще да спечели, защото знаем каквото и да направи генерал Борисов, то става красиво. Нека да видим кой все пак е номиниран в категория мюзикъл. Номинации в категория мюзикъл. Баровец. Дискотеки, ресторанти, скитам нощи ден. Пиене, пари, мацки, винаги с мен. Дискотеки, ресторанти, скитам нощи ден. Пиене, пари, мацки, винаги с мен. Баровец, баровец, баровец съм аз. Баровски ще си живея всеки ден и час. Баровец, баровец, баровец съм аз. Баровски ще си живея всеки ден и час. Баровец, баровец съм аз. Иване, защо го направи? Плетен език, със сапуна маса даже въжето. Копата ритнал и увиснал възик, оплашай гълъв литнал в небето. Вчера го виждахме всички и по нищо не му личеше. Живота е разгодна една нощ и търсте си на мъжето. Иване, защо го направи? Иване, ти имаш всичко. Всичко го е варял, от нищо не тя ли чикве. Иване, защо го направи? Иване, ти имаш всичко. Всичко го е варял, от нищо не тя ли чикве. Танцът на Люси и мистер Дупер. Нямам какво да се кривя. Си цяло предаването гледам, че нещо има. Миличко, изчестиме, но каквото... Не! Каквото и да направиш за мен, трябва да знаеш, че истината не може да бъде заличена. Няма да променя мнението си, няма да кривя душата си. Какво? Моето изпълнение беше класи над останалите, да не говорим за твоето, което нищо не представляваше в сравнение с моето. Шивот ли си, бе? Това са варварски крясти, ти това го наричаш пеене. Аз не мога да разбера, това музика ли въобще? Кой би търпял такова нещо? Много ти разбира на тебе огромната глава от музика. Тук имаме професионални музиканти, преслава си изкарва хляба с пейни. И салама. Да. Него хляб. С него хляб. Да я питаме за него пейни. Кой го е правил по-преслава? Кой трябва да спечели в категорията мюзикъл? Кой ви ли пейте? Не разбрах. Няма песен. С песен вие изпяхте. С него и рол. Иване, защо го направи? Него, Андрей, или... Айде. Или... Да, трябва ли да бъда откровен? Ами да, разбира се, защото нали това е идеята. Най-добрият трябва да спечели. Тоест? Трябва да бъдеш откровена, защото най-добрият трябва да спечели, разбираш? Айде, не ни бъви повече. Аз или той? Тя пази такова... Истината е, че вие и двамата си просто ужасни. Като ви чуя да пеете и ми се изправя косата, а тя трябва да е на вълни. Да, така е, получава ти се, вълна се. Да. Победител трябва да е Люси,
А мистер Дупе трябва да получи приз за цялостно творчество, бе, момчета. О, Преслава, думите ти ме жегват като отровна стрела в сърцето. Сега, не е много приятно това, което кажеш, но трябва да се помирим, защото такова беше условието. Тя решава. Да. А само след минути, Преслава, наистина ще дадем приз за цялостно творчество, но преди това нека да изгледаме победителя в категория мюзикъл Люси и Наско от Up Down. При участието на Люси и Наско, между другото, имаше още един джентълмен, който падна по стълбите. Той се казва Петко и специално за него трябваше да направим категория с каскади, ама... Късно се сетихме. А сега, дами и господа, идва любими момент в шоуто. Отдавна чаках минутата, в която ще връчим приза за цялостно творчество, както Преслава предложи. Но на друг човек. Ще връчим приза за цялостно творчество в шоуто на Иван и Андрей. Той отива при един много специален за нас човек. Един истински творец, който през годината покори много нови хоризонти. Безграничният му талант промени завинаги българския шоу-бизнес, а нашето шоу беше ракетата носител, която го изстреля направо... Чакай, че как да го покажа на ехо. В космическата орбита. Както е казал поетът, една картина казва повече от 1000 думи. За това предлагам да видим повече за човека, който след малко ще дойде в нашото студио. Задължително си нося кондомите в стака. Дъртака, и флешил на матлака. Една страхотна кака, два супер дълги крака. Голям чумбиш настава и тепи се дъртака. Започва една забава, къде ме дръж чудака. Дъртака. А дъртата си скуби, косите по чердака. Не вярва на очите си, брей майката си драка. Дъртака. Дами и господа, аплодисменти за Деян Неделчев и най-новия мотив на Боленката! Нагледам люти чушки с моите сладки дружки. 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 На пъстрата полянка с глухачета, жълтичета, парички и маргаритки. С момиченца и момченца на седянка сме поседнали и свиваме си роси китки. Нагледам люти чушки с моите сладки дружки. Нагледам люти чушки с моите сладки дружки. Нагледам люти чушки с моите сладки дружки. Нагледам люти чушки с моите сладки дружки.
Сърцето с едно перце ми прави гъдър. До носето витая си из облаците и блендувам някъде в небето, пиейки си кафето. Похапаме си циренце рокфор и ризивко и цапаме си по едничко руино вино, пивко, пивко. Кокошицата кукудяка с нас едно яйце, измукват едно жълтичко и кротко пиленце. По този повод пиваме си биричка с мезе, разтърсваме си кълките на весело. Овце, слънчиците весело грее, кукучица таните, вещиците си шестват, феите чудо действат пред нас, то шества за нас. Нагледам люти чушки с моите сладки душки. Нагледам люти чушки с моите сладки душки. Нагледам люти чушки с моите сладки душки. Баченца, кюфтенца и тюренца плискат малките вълченца и меченца. Прасенца с теленца и магаренца играят си на жмичка с сърничка. Козлето друса дупе в танца хали-гали с котето. Шоколадче, милка, хрупка си, блажено и максимално си се кефят, цъбайки пексето. Дечицата подскачат и припяват си на глас. Овчинците пасат и блеят, после дават пас. Препускат кончетата и се цилят път за глас. Преживят си кравичка, кравичките мляснат. Пищинка по глупи кукли, гасно размятаме букли. Франскаме се като кукли, делириум изпаднали сме конфем. Живеем и се смеем. Нагледам люти чушки с моите сладки душки. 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 Получаваш награда за цялостен принос в нашето предаване. От това по-хубаво няма. Получаваш го. Много ви обичам. Аплодисменти за Диана Делчев! Две думи да кажеш за парчето и за бъдещите проекти. Да. Първо да благодаря на Иван Андрей и на целия екип, че винаги, когато имам нов хит, го представям при вас. И следващата тази есен... Ние трябва да ти благодарим, не ти на нас, но окей, благодаря. Вие сте ми къде, много ви обичам. Есента идвам с нов хит, парчето ще се казва Пътешествие в Азия с Андрей, Иван и Деян. Ще бъде нещо страхотно. Охо, общо парче ще направим. Да, общо парче, те ще пеят за това. Искам да благодаря на хората, при които преспивам един месец, Милва, Пеню и Алиса, които ми донесоха в Ланцарот и Луканка и Лютеница. Много искам да им благодаря за тяхното гостоприемство в София. Българите носят Луканка и Лютеница в Ланцарота. Искам да благодаря на моя режисьор Валери Станев, който е тук, целият екип, с който прави 6 години моите видеоклипове в Плевен. Също така да благодаря на големите Пламен Велинов за парчето на Полянката и всички тези весели хитове, за Красимир Гломезов за R&B парчето Ангел и за Борис Чакъров за моята балада Хим Господ е българин. Искам прекрасно много да им благодаря за всичко, защото те са невероятни мои приятели и музиканти. И също така да благодаря на всички фенове, че ме подкрепят. Благодаря ви. Благодаря ви.
Супер си, дами и господа, това беше всичко за нас тази вечер. Утре ще говорим за митроенските балове с нашите гости Август Попов, Стойко Сахарев и ослепителната Румина Андонова. И ще гледаме снимки от това знаменателно за всеки повредет събитие. Гледайте ни утре, тогава помнете, ако два мисля, значи мисли Деян Неделчев!